Трябва PSNP се хоста с мощната подкрепа на BG Power Host. Ако искате да спестите 10% от вашия хост, може да използвате код TRYPSNP за 10% намаление. Здравейте хора, аз съм Виксер и днес ще играем в Трайба. И сигурно, не знам, би трябвало да се чуете защо съм в тук. Или защото тук започвам клипа. Да, бях умрял, в смисъл, паднах от Войда. И това беше просто най-хубавото нещо, което ми се е случвало някога. Но, вчера, именно това се случи вчера и успях да се направя нещата за изключително малко време, за около час и половина. Успях да се направя абсолютно същите неща, даже и по-добри. В смисъл, на миналия сет бях с Protection, в смисъл с Tronus 2, а сега този е 3 и бях с Feather Falling 3, а сега е с 4 и сета ми е абсолютно същия като миналия, както така и меча, и двете кирки, брадвата и лопатата, само лъка, в смисъл, както би трябвало да знаете, в новите версии, в смисъл, мисля, че от 1.11 нагоре, вече не може да си правите Main Link и Infinity лъкове. Но аз си извадих големия късмет, наистина големия късмет, че имах лък, който беше с Main Link и с Infinity и Punch. В смисъл, да, Punch не ме радва, като enchant за това. И да, беше кофти, защото има Punch. Да, сега ще отима на спауна да ви покажа какво съм направил по острова. Да, също така, видях нещата, които сте ми давали като идеи и неща. Има някои добри идеи. В смисъл, за мен всички са добри и най-вероятно някои от тези неща ще ги направя, но трябва да видя кога, защото за да го направя това нещо и за да видя как се получи, първо трябва да го направя на синглплеер. Това е. Ще отнеме време, в смисъл, като го направя и да видя как се получи, ако нещо ми хареса да го разваля, да го правя на луду, като се получи така, че и на смисъл така да се получи, че хем мен да ме радва. Да, то важното мен да ми харесва, в смисъл, да. Да, сега отиваме в спауна, както казах, да ви покажа какво съм направил по островчето и какви неща съм направил и такива неща да слуша дъра. И сега, да, ето тук директно си ме пуска. Така, има е нощ, да, айде направо ще легнем, за да стане ден и малко гърлото му боли. Да, кофти. Така, първо, като излезем от тук, виждаме ето тези слами, ето така ще направя, така. Добре, това, което съм направил е ето това, тези неща и сега ще ви го покажа подробно. Но тук съм сложил ето тези слами, бали, да, тези бали. И да, просто, не знам, така съм ги сложил. Тук съм направил ето малко гьолче, да го кажем в кавички езерце. Тук съм сложил ето твато, този шугаркен отгоре съм сложил твато да не расте по-нагоре, както и на това. Тук съм направил ето тези малки къщички, само да кажа, те къщички не съм ги правил аз. Взел съм идеята от едно друго място за тях. Все пак да не си помислиш тези неща, аз съм ги правил и аз съм ги измислил. Именно само ето тази и ето тази къщичка. Идеите са взети от друго място, защото наистина доста ме кефят как са такива мънички и готини, смисъл, кажете го като за, така го кажем, гномове. Нали, се. Сложил съм тук тези дърва. И тук, нали, така се едно това го държи, да не паднат, ето в смисъл с релсите, стълбите и така нагоре. Също така ето тази къщичка и тук съм ми направил, само че на тази съм ми направил ферма, което се получи доста добре и доста си ме радва. Също така тук също съм сложил едно такова дърво и тук е така да го държи, да, което не. Даже мога това още малко да го едитна, тук да направи още едно и тук още едно. Аз не ударя, ще го измисля смисъл. Все още има малко неща, които, все още така го кажа, добавям детайли по самото място. Тук съм сложил ето тези дини, ще да кажа тикви, да, тези дини съм ги сложил тук. Тук съм сложил това парапече, да, защото един път се изтърсих от тук и не мисля да падам от много. Да. Така, тук съм направил ето тази къщичка, която
тя е също доста готина. Да, по самото дърво също съм направил нали аз ще успея ли днес се кача. Направил съм ето тази къщичка на дърво, която това вече аз си го измислих, в смисъл, това си е лично мое творение. И мисля, че се получи доста добре, даже сега така ще се отдалечам мъничко, за да може да се види по-така добре. Така. Да, мисля, че и това коминчето и твото мисля, че се получи доста добре. Като цяло, мисля, доста добре се получи, мен наистина доста ме радва. И надявам се и на вас да ви харесва това. Да, окей, уцка. Окей, така. Чакай го махнем това. Сериозно ли? Аре. Please, boy. Също така, и долу в пещерите съм направил нещо, което сега ще ви покажа как си набих муцуната в тази стена, просто вау. Така, да го щупим и това дърво. Така. Добре, дървото сега ще падне, добре, как може да малко си сетя да го взема. Да, ще покажа как се качвате ето там горе, в смисъл като цяло. Малко е сложно, в смисъл като го показах на бомбата вчера, малко е така трудно разбра как става. За вас му казах, да в смисъл, идвате тук, качвате се на честа, джъмфате, така и да, и сте си тук. И да, мисля, ще се получи доста готино. Мен доста ме рада направо. Така, сега, слизаме ето надолу, където тук долу се събираме да къркаме, ето на това място, ето тук, ето така и от тук вече си наливаме и къркаме и това, защо е така. Интересно, ще трябва да го правя по-гъсно. Така, тук е тази колония, къде го държи това, тук е две столчета, можеше и 3 да поставим, не, он е там слаб. Да, ето този слаб тук ще пречи, но да. Ето тук. Добре. Ето тук съм сложил пажи. Ето от този камък. Тук съм направил само че врата, която като идвате тук съм наслагал честове и фурни и пажи и такова. Да, и пажи и колони, даже сложим и такива дървени колони. Ето тук също още такова с туби, смисъл, нали, кажете вътре има, така го кажем, пячка, нали, да. И от тук, нали, отново се идва. И сега ще ви покажа къде е самия склад. Самия склад е скрит. Трябва да дойдете ето тук, да цъкнете тази ръчка и това тук се отваря, мисъл, да, ето така. Така отваряме и тук долу влизаме в самия склад, където тук така и ето го, тук е вече склада с многото пиячка. Само единственият минус е, че не мога, в смисъл тавара не ме радва как изглежда, нали, смисъл, вижте го как е, защото като щупа, ето виждате, нали, излиза отгоре, но да, мога да го променя, в смисъл, трябва да отида до, кажи го, забрахме името, бе, до портала, в смисъл камента, и там около портала да отида в фортреса или там каквото е и да почна да фармя такъв камък и от ония на чупения, който не се прави. Да, тук това ще го напълня така с вода, малко се напълна кофата. И да, като цяло мисля, че общо ето всичко това се е получило много яко. В смисъл, според мен, мен доста си ме кефи, чакайте да затворя склада, да не се намъкне някой алкохолик, така го кажа. Да, нали все още има неща, които да правя по това смисъл. Да. И като се замисля, че това е нещо, което, в смисъл, това е нещо, тук съм го правил. В смисъл, блок по блок съм слагал абсолютно всичко. И дървото, и това, и граса, и нали, абсолютно всичко блок по блок. И просто като се замисля за това, просто ми става някакво много, нали, така казвам. И гърлото вече почва материя и не мога да се изкашлям. Защото не искам да кашлям на клипа като някакъв, да, сеща. Просто не мога. Общо взето, пичове, това беше всичко. Надявам се самия клип да ви е харесал. И също така да ви е харесал всичкото, ето това тук. Даже
пътечките и всичко да просто е готино. Като казах, надявам се да ви е харесал. Ако е харесал, може да ставите един лайк и subscribe долу в описанието, нали, BG PowerHost. Останалите играчи от сървъра също може да ги посетите. Да, общо това беше. Благодаря, ако сте гледали целият клип до край. Аз бях Фиксър и ще се видим в следващия клип. И искам да ви кажа само едно нещо. Последно. Така. Мяу.